Какво става, хора? Добре дошли в новият ми клип. В момента заедно с Ивка се намираме в Боровец. Тя ще кара ски, аз ще карам сноуборд. Разбира се, защото да караш сноуборд е по-яко, отколкото да караш ски. Нищо, че се качвам за трети път. И аз искам да се науча на сноуборд. Другата година, така ли, по-скоро другия зимен сезон, да, ще те учим да караш сноуборд, защото и без това нещо не си карат ски. Днеска по принуда дойде с мен. Не, че съм и принуждал, да е просто така стана ситуацията, че на нея беше кофти да не дойде с мен, понеже тя не искаше по принцип да идва и аз писах на различни хора да ги поканя да дойдат с мен да караме сноуборд, но просто хората си имат ангажименти и ми отказаха и аз накрая вчера вечерта и казвам и няма кой да дойде с мен, ще карам сам. Име ми стана много дяло. И на нея стана мъчно, затова реши да дойде с мен. Гуще! Да сме си двамата. Макар че тя е много бавна, сега ще трябва да я чакам под пистата. А за какво идва? Сигурно си. Не, наистина тя е по-бавно се спуска отколкото аз. Еми, и трябва да я чакам, ама... Ми не искам да бързам. Пак по-добре отколкото сам. Страх ли те да караш? Не, не ме е страх. Просто съм малко по-предпазлива от него. А, значи те е страх. Не. Вижте, купих си лента току-що. За 5 лева. За 5 лева. Защото не си я взела шапка. Не е хубаво, ама пък не ми стоя на ушите. Да. Иначе не е много хубаво. Не изглежда добре. Виж, пречам малко на бабичка. Да. Аз този път си имам каска. Ето я. Писах в Instagram, пуснах едно стори, да попитам дали някой има каска с приставка за GoPro, с която каска да ми услужи. И едно момче от София ми писа, за което му благодаря, че така се отзова и ми даде каската, да я ползвам. Сега ще я тествам и ако ми хареса, може да я купя, защото момчето каза, че по принцип я продава, тъй като си има друга каска. Този път с каска ще съм още по-екстремен. Защото по принцип предишните пъти карах само с шапка, ама това шапката само от суда пази. Виж, добре да се внимава, защото стават бели. Не, спокойно, ти като малко да те дава. Миналия път, понеже бях тук на Боровец за нощно каране преди по-малко две седмици с един приятел. И това, което се случи, е, че на един участък, който беше доста тесен, някакви си хора, сноубордисти и скьори си бяха седнали по средата на пистата и си говорят по средата на пистата, на тесен участък. И също време се излива една тълпа от скьори, от сноубордисти и аз с тях. И това, което стана е, че аз се опитах да спра, нали, настрани, да направя контра, обаче сноуборд ми влезе между краката на едно момиче, което караше ски и двамата общо взето се пречукахме. Да. Стабилно. Добре, че на момичето нищо не стана. Беше добре, защото аз се притесних да нещо да се повредило, не знам, да се е контузило, защото наистина е много неприятно. Така че да, трябва да се внимава, особено като има други хора. Бе, малко ми е мазен костюма, не го снимай. Ами, като не си переш дрехите. Да, не снимай, моля. Моля те, не мислим, изглеждам ужасно, сигурно. Приличаш на мишка с кьорка. Не. Ау, какво се случи ти? Мишка с кьорка с маска. Не, това не го кажа. Още се едно отиваме в болницата да караме ски. Много удобно. Качихме се на най-горната станция и положението тук е много сериозно. Нищо не се вижда. Вали сняг и направо се пуснахме в дълбокото. И сега ще видиш да няма караш бъде. И си с маска. Оу, yes! Не успях да снимам нищо преди малко, като се пуснахме отгоре. Сега сме до междинната станция, защото супер много сняг валеше. И нищо не се виждаше. Нищо не се виждаше. И ние без очила с Хива, просто смятайте, че много зае положението. Не сме подготвени за такива условия. Аривка! Thank you.
Айде погъс, защото те е страх да се пуснеш иначе. Айде, давай по дупе. Така ли? Ами тогава ще ходим на всяка една писта да се пускаме по гъс, като е по-забавно. Айде де, набери малко скорост. Я кажи на хората как се разрева. Като бебе. Нищо не чувам. Как се разрева, разкажи. Е, какво се разрева? Че ме изведа някаква писта, дето не сме били. Ето е пистата зад нас. Вярно, че е малко по-стръмна, ама па чак толкова стръмна не е. А защо излязохме на тази писта? Ами защото завихме надясно. А защо завихме надясно? Ами ти каза да завим надясно. Не съм казала. Не си ли спомни? Давай. С петите в земята. Айде. С петите в земята се спира, да. Айде бе, човек. Спокойно. Спокойно. Мане. Бе, ужас, по-зле от сестра ми си. Я ми дай ските. Моля? Помощ искате ли? А, не, аз нямам нужда, просто не я страх да се пусне и се пуска по дупе. Първи път или? Не, не за първи път, просто много и се струва стръмна писката. И се оплаши. И заради това, иначе... Е, ние отгоре първо се пуснахме. А, отгоре се пуснахме. Да. Беб, ти си най-голямата лигва. Ти си най-голямата лигва. Ми аз не искам с теб, по-добре сам да си карам. Защото ти ме кърцака. Аз официално вече съм в колата и сега чакам Ради. Предполагам около 1 час ще го чакам. Да, гордо толкова, докато слезе, докато пистите затворят, докато върне сноуборда. Общо взето, не знам дали когато бяхме горе разбрахте какво се случи от целия му етап от слизането ми по дупе. Просто хората ни бяха казали, които ни опътваха в началото, да завиваме наляво. Там пистата е по-окей, нали, като за нас, като за мен, като човек, който не иска да се сили толкова. И просто какво стана? Аз снимах Радостин, нали, отдолу, чаках го да слезе и след това сме забили надясно, а не наляво. И изведнъж сме излязли на тази по-стръмна писта, изобщо не очаквах. И по едно време карам, завивам, рало, завивам. Обаче по едно време каката почнаха много да ме болят и просто... Толкова много са се затегнали, дори коляната почнаха да ми парят, че буквално не издържах. И спрях, свалих ските и казах по дупе. За първи път ми се случва, откакто карам ски, да сляза по дупе. Просто не бях подготвена за това и цялостно ми беше много студено на пръстите на ръцете, на палците на краката. Супер студено ми беше и това допълнително, особено на палците на краката, допринесе за това да ми е цялостно на такова... стегнато и гадно и просто казах по дупе, слязох, беше забавно, между другото по гъс никак не е лошо, забавно е, но просто и хората сигурно отстрани са били като, защо се пускаш тук като не можеш, ама като не знаеш пистите, така, просто като за първи път идваме в Боровец, тук има супер много писти. Така че ако не сте идвали, ви препоръчвам да се пуснете с някой, който знае района, да ви опъти или пък просто долу, преди да се качите, запознаете се с пистите, да знаете на къде да поемете, да не е така изведнъж хоп, някаква супер стръмна писта, за която вие не сте подготвени и да трябва да слизате сковани 2 часа. Или пък другия вариант, ако просто се объркате и не ви се рискува, просто слезте по дупе. Нали? Няма нищо, няма никакъв проблем в това, като мен.